покажа как се правят дрифтове в Брукхейвън. Чакай да си взема някаква яка кола. Ето, яка кола. И както гледате, си фиксирах колата. И тук едно, отивате и тук на закъте го. И както видите, аз съм си го направил на 100 км. Ето. И тук си го направете, ако сте със спортна кола, като моята, подобна на моята. Си вземете да е на 9, защото така е по-хубав дрифта. И вземете, както така, някаква спортна количка. Ако има, аз да се пусне тук нитро. Е така. През компютър. Чисто да влияте коцъка. Както виждате, да ви го правя с една ръка. Много е лесно дрифт. Просто се забървате към някъде. Опа. Не се получи. Опит 2. Втори опит е. Значи, чуваме тук на по-голямо пространство. Накрая го направихме. От трети опит го направихме. Аз мога и да свирам. Палена кола. Мога да купам едната гума, но правя. Съберем 10 лайка или 20 някъде. Да направя видео, където правя дрифтове без една гума с 3 гуми. Намахна някоя гума на 20 лайка. Искам да радиатора ми да тази чупа така. Както казах, доста дълго. 7 минути снимам. Видите тук горе. Пише. Може да пусне камерата. Тук е мамраната. Да спирам камерата. И това пише от видеото и от мен. Чао!